Уху! Под лъчите на жаркото слънце, датата е 16 март 2025 година. Отправяме се с едни приятелчета към връх Голям Кадимлия с велосипеди. Намираме се в село Тъжа, откъдето атакуваме първо хижа Триглав и оттам оставяме велосипедите пеша, изкачваме вторият по височина връх Стара планина. После пак се връщаме и надолу към село Тъжа. Така е с нас. Се насладите и се потопите на едно прекрасно велопътешествие. Вече всичко е цъфнало около нас. Пролетта напъпна. Хайде, полеко чакълястият път нагоре. Захващане по Русалийския проход. Много е яко около нас. Времето е страхотно. Все още е 7 часа сутринта. А дръвчетата... Експедиция изкачване на връх Голям Кадимлия продължава. Все още сме на колелата. След малко ще минем покрай хижа Русалка и след около още половин час фърляме байковете и поемаме с кръчкомера. Хижа Русалка на вашите екрани. Няма да спираме, продължаваме си на нашите задачки, че времето ще се напредне доста, а не знам и дали няма да е ветровито горе. Действаме си! Привет, ночь! И бутангец! Що да лъжи? Тя толкова? Последните финални метри преди хижа Триглав. Гъса, да.
Изкачване на връх Голям Кадимлия. 16 март 2025 година. Последен базови лагер и последната атака към върха предстои. Успех ни пожелайте! Течката за връх Голям Кадимлия. 2100 метра над морска височина се намирам. Прекрасно време! Хейо! Здравейте от мен! Към края сме на едно много екстремно, епично изкачване, бих казал, до вторият височина връх в Стара планина. Помнете гледките около мен. Това е запад, а това е изток. И красавецът Ботев. А къде отивам аз? Всъщност, може би искате да знаете, ако сте чак толкова любопитни, и ще ви кажа какво ви правя. Ето го! Красавецът връх Голям Кадимлия. Ни посреща в прекрасно време. Явно е в настроение. Всъщност и аз съм така. Как да е другояче. След като съм на един от любимите си върхове. Колелото го оставяхме, както казах, в хижа Треглав и за час и половина се телепортираме тук. Красотища общо взето. И слънцето зад мен. Къде ще ходи и то? This is epic! Заслон е затворен, което означава само едно. Сами сме! Това е рая! Това е рая! И няма никакъв сняг. Да, това е другото интересно нещо. От хижата до върха никъде не газахме сняг. Ето само на самия връх. Може би защото вятър е по-ветровито и южно. Ето. Къде е снегът? Къде ни чака? Вятър. Заповядайте. Добър ден. Цуни! Кой сега е номер едно? Само е поредното връхче, бе, Мемо. Поредното връхче. Браво, бе. И ни посреща с чудесно време. Солито дойде.
Ку-ку! Айде! Здраве! Здраве! Навръх като навръх! Казваме чао навърх Голямка Демлия. Ето го и красавица там, далечината връх Ботев. Ай! Слънцето ни посрещна и ни изпраща. Гледай го, целият му гръб. Цялото ти гръбче е мръсно. Защо така? Мама ли си паси? Ей, съм върчал. Дома не е вариант. Давай, Сони, тук нищо не, ти беше много нагоре. Тук това, какво го гледаш това? Те са скалите тук. Казваме чао на хижа Триглав с един прекрасен поход до връх Голямка Демлия. Предстои едно много интересно спускане в село Тъжа. Национален парк Централен Балкан.